70 години как се духа, да видите. Добре дошли във втория от Дубай. Все пак здравейте и от мен, отиваме в Айя, такова място съществува, сега ще го видите, обещавам. Преди да продължим с готиния музей Айя, най-дълбокия басейн в света и куп други интересни места и забележителности, се абонирайте за канала, защото е напълно безплатно, помагате много на канала, за което много ви благодарим и така ще може да гледате повече интересни влогове, реакции. И какво се сетите? Ма разбира се, че наляво ще бъда Айята. Тук в пирамида съм. И ето влизаме в първата част. Изглежда доста обещаващо. А, ето ми и мен. И много е яко. Горе огледало, долу огледало. Отстрани огледало, тук е огледало. Насякъде огледала. Как се чувстваш? Еми, осветлен. Не знам колко виждате, но след малко ние ще легнем тук някъде, за да гледаме небето. Не бъх ти извънземното погребение. Ела се мушнеме тук. Някакъв кеф тук, а? И тук си лежиш и си гледаш това. Какво е това? Вие за прецените. Аз не знам, кажете вие. Не знам какво е, но сме се опънали. Изобщо не знам какъв, какво символизира този термин. Ние просто сме легнали. И гледаме в небето. Какво много готвам, вижте. Гледай за постава, просто Господин Мартин Светославов Мъката, моля приветствайте ни в най-яката стая на този музей. Не вече съм Меркурий. Но ако ти е много дълго, може да е просто Курий. Меркурий! Чай си босне главата е тука. Тука наистина е много яко. Иска да ви направя малко по-голямо приключение и се надявам, че се получи, може би. Който идва в Дубай, нека заповяда, място се казва Айя. Топ! Топ! Ето, че сме и в космоса. Добре, много интересно. Абе, тази стая малко са се изпукали от пръстите. Абсолютно съм съгласен с моя събеседник. Аз чух с моя съселянин и... Ето същото. Ма господине, не ме бутайте! Към реката. Ооо! Вижте, се пъкна екрана, виж. Много дали е? Да, бе. След като се измокрихме, време да потеглиме и по реката. Ето тук може да видите Мария Илиева. Да, дали не си мрази работата, всеки я подминава. Тя танцува, влага душа в работата си, всеки минава и я гледа се едно. Ти какво правиш тук? И тя наистина какво прави тук? Виж, виж, изчезна някъде. Ама ето е по-секси. Някакъв малумник там вика, моля ви само не сядайте на тревата ми. Много ясно, че няма да седна на светеща трева. И ще ме фане ток. Баба ми тука идва, за да се регенерира. Еми, това беше скромното ни преживяване. Изненадващо ми харесва, защото аз по принцип не харесвам такива неща. Не може да ме впечатли с музеи. Да бе, мен много ми харесва. Вие няма да го усетите така, както ние. Ги в чопа им не спорва само да кажа. Едно е да го гледаш, друго е да си вътре. Това прозвуча много гейст. Вече се намираме пред Deep Dive Dubai, където ще посетим най-дълбокия басейн в света. Мен ми е голяма тръпка, направо съм е така. Аха! Ето, погледнете най-дълбокия басейн в света. Дъното не се вижда. Ето тук може да се играе шах. За едно бързо сравнение, басейн е дълбок 60 метра, може да се събере цял самолет, няколко автобуса и 32 коли. Така, тук сме в щатите, там са костюмите, ако ще обличаме. Ето ви нашия костюм за гмуркането. Така, готови за промяна. Добре, мисля, че сме готови, така че да отиваме и да се
се гмуркаме. Еми, скъпи приятели, влизаме. Значи слагаме очилата и ходим така назад. Падаме. Исках да ви покажа как безгрижно си плувам, да се направя на важен, така че ще ме извините. Гледайте, модерна работа. Какво съм изгрешил името, ама нищо. Уникално място, наистина. Е, кавлика, е. Thank you very much. Хора, уникално. Само едно мога да кажа, изкепих се на Макс. Ще ми извинявате, че малко съм рушил. Ама какво ми пука, бе? Аз до сега бях в най-дълбокия басейн в света, смисъл. Да. Ние пробвахме, слезнахме някъде на 3-4 метра, обаче страшно много ни засвяткаха ушите. И решихме, че не можем повече от това. Трябваше ни по-специална екипировка, повече умения. Не знам на къде отиваме. We're looking for a taxi. Yeah. Yeah, we can get you. Okay. И аз не издишвам през тия 10 секунди. Дробовете ми са пълни с кислород, но някакси всичко това се вакуумира и на 5 метра чувствам, че вече ми трябва кислород. И почвам да се паникьосвам и излизам. Ама добре. Това е само два пъти стигнах до там. Разбрахме сърцераздирателната история. Благодаря. Продължаваме напред. Така че не забравяй да се абонираш за канала, защото ни очаква точно много готини видеа. Разбира се, че нас кърците трябва да ни запогребати дъжда в Дубай, да е това ли един път на високосна година. Но няма проблем. Бяхме в най-дълбокия басейн в света. Нормален е това дъж. Тя че се просълзих. Най-накрая успях да довлеча задника на Мартин Светославов в мъката на това приказно място. Най-големия мол в света, най-високата сграда в света. А ето там са фонтаните, които ще видим малко по-късно. Сега се отправяме към аквариума, където ще виждаме крокодили. Най-големите в света. Риби. Патката ми. Това е за алтернатива. Е, не ще го качиш, то. Добре, бе, добре, качи го. Ето че влезнахме и в аквариума най-накрая. Ето това са пирани. Като джунгла тук, не каква джунгла. Аз тук мога да си бъркам вътре. Това местенце е много готино направено, аз съм идвал преди 2-3 години тук и сега си викам, дай да припомним старите времена. Какво е това? Аз не знам, кажете вие. Казвам, че винаги съм искал да хвана есетра, гейте какви са пресиди. Еми ето, ама... Каква костенурка си ти, а? Кажи, кажи, не бягай. Тебе не ти ли прилича това точно на тебе? Това зад мен не са истински пингвини, но това са истински пингвини. Ох, че е сладък, бе. Ей! Айде, скачай. Похвам се сладки пингвинчетата. Погледнете ги, какви разкошотинки са. Какви са бързи. Оп, оп! Този човек отзад попита каква е тази марка, каза, че е много готина и пита откъде може да си я купи. Така че официално правим магазин в Дубай. Тук на няколко дена с различни тениски никой не ме е питал каква е тази тениска, много е готина, така, така, само за бед бой неща. Така. Какво има сега в тази платформа, аз така и не знам. В момента се намираме на нещо като платформа и тук буквално плуват акули. Що пак не? Ето. Кулка. Какво си ти, бе? Е същото като това. Много сладки. Едно от любимите ми създания е именно
Ето този сладур, казва се Ашелотал и може да се регенерира. Това е уникално. Погледнете го какво е сладурче, гледайте. Ще го изям. Чух за любимите ти същества, защо ми говориш за дърво? Тук сега можем да видим една от тези риби е починала и останалите я опяват. Това е рибашко погребение в типичен християнски стил. Господи помилуй, Господи помилуй. Това зад мен не е истински крокодил, но това са истински крокодили. И не са никак малки, искам да ви кажа. Не, ма той е малък, бе. Искам да ви кажа, че е това тук са най-смелите риби на света. Яко парче. И сега виждаме как един крокодил се храни. Какво правиш ти? Аз знаех, че съм много сладък, ама чак толкова. Еми хора, аз ще довърша този влог. Мале, един зъб ми влезна в газ. А сега искам да ви представя най-големия хищник. И внимавайте да не се оплашите. Нека го гутки. Май ме много удобно. Ето вече сме в аквариума, който е като тунел. Ооо! Е, на кула като кула са. Е, там имаше една риба с гъс. Една риба с гъс. Големи добичите са. И това също е голямо добиче. Е, че е много готин този тунел. Да, да, да. Как ме стресна. Чакай, че си да наникам една песничка. Коя? На Денис Толфик и Емилия. Акула. Има и такава риба, има и такава акула, има и онакава акула. Тук малки рибки има, малки. Така, какво ти купихме? Я покажи какво си купи от гифт шопа. Някакво сувенирче ли? Или кутия цигари, или уиски? Какво си купи от големите мъже? Пингвин. Пингвинче! Взех се пингвинче. Пингвинче ли си взе? Още не съм му казал, че е плюшен, но си мисля, че истинско плюшен. А тук в Дубай един сладур ни намери и сега ще се снимаме. Ти за сладина си в Дубай, нали? Кажи да. Да. Кажи да. Браво, браво, това е точно така. Ако се чуете защо Мъц излиза от този скъп магазин, еми той ще да пита къде е метрото, че се изгубихме, нещото иска си купува скъп костюм. Мисля, че сме от един отбор. Купи си най-якия костюм, хора. Струва 5000 евро. Тук само набързо иска малко екзотика да ви покажа. Еми това е. Аз съм екзотика. Еми, отиваме си към хотела, че пак ни запука дъжд. Тръжка работа, какво да ви кажа. Така че ще се видим, когато се видим. И пау! Тук в момента правиме чаша на баба, защото прави 70 години утре. Я кажи какво сувенир, че си взех от Дубай. Ето този Apple таблет. Що пък не? Айде бе, платил съм всичко да си ми дава таблета. Дубай е мястото, от което можеш да си купиш таблет от Carrefour. Що сега кажа, че съм си купил таблет от Carrefour? Can I give you a bag? Окей. Не разбрах нищо. Ето го и таблета. Вие сме го взели от Carrefour. Или Харма Харефур. Така че само може да завиждате, че от това уникално място си купих таблет. Ай харамъква. Тук представете ли си пускате бутона за включване и то избухва. Надявам се да е оригинален. Хора, искам да си призная един грях. Понякога съм страшен буклук. Влезнах да търся в мола нещо за подарък на баба ми, понеже прави 70 годишнина. На нея купих чаша с наши снимки, а аз си купих таблет. Така я потвърждавам, да. Но голямата изненада за нея те първа предстои, защото съм взел плуване с дълфини, така че очаквайте. В следващата част ще плуваме с дълфини. Много е готино, аз съм плувал вече един път, но бих повторил, защото усещането е невероятно. И ето тук искам да ви покажа нашата чаша. Пише Happy Birthday Rosy. Тук е наша снимка, където съм шейх. Това тук е обща снимка с бабите. А тази снимка? Тук сме всички. Общо взето това е подаръка, който ще е само стръвта към дълфините и към големия сюрприз. Поради дефицит на Dunkin Donuts в България, взехме се. Аз общо взето взех и от Carrefour същото преди два дена. Айде. То дъжд вали гадно време, аз обаче териката с джапанки съм излезнал. Яко, а? Гледай, все едно на плаж съм тръгнал. В момента отиваме да носим подаръците на баба, защото е точно 0-0 часа и да я направим една яка изненада. И нека партито започне. Слушайте сега какво става. Те докато отворят. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Ай, моята бабка стана 70 години. Заповядай. Е, подаръци малко. Не, нали знаеш, няма 70 години с подаръци. Мама, мина. Ай, майка ми си няма. Майчица има 70 годишни, но... Много ти благодаря. Много сте сладки, много сте милички. О, Боже, че са сладки. Къде? Е, на баба миличките. Много сте сладки. Харесва ли ти? Много, бабинка. А тук украсяваме басейна за допълнителната изненада за първенството на баба ми. Боже, какво сте направили? Yes! Yes! Вела да те целуваш. Има ли още една шапочка? Мерси, мама. А, да. Е, те така правят, е така с тисната ръка. Ето, на 70 години как се духа, да видите. А сега не забравяй да споделиш това видео с приятели, да се абонираш още веднъж за канала, както и да очакваш следващите части. Това беше нашия влог, благодарим и до нови срещи!